Здравейте, казвам се Велиян Попов, на 27 години съм и вече 10 години съм част от асоциация Голям брат, голяма сестра. Това нещо, което ми е дала най-много асоциацията, е нещо, което преди не ме интересуваше толкова много, и това е политическия живот. Организацията ме запозна с това как работи всъщност едно общество, неговите институции, все неща, които в формалното си образование ние не ги залягаме, но по неформален начин, благодарение на Голям брат, голяма сестра, аз се запознах всъщност с много важни факти за това как функционира една държава. Аз смятам, че за да разгъне човек напълно своя потенциал, той трябва да знае как работи едно общество и как институциите могат да работят в негова полза. Неща, които, например, научим в училище, са това колко е важна политиката за нашето ежедневие. Защото всъщност всичко е политическо. Храната, която ядем всеки ден, въздуха, който дишаме, водата, която пием, улиците, по които ходим, това са все неща, които зависят от политически решения. От хора, които пишат законите, хора, които работят в общината, хора, които контролират тези процеси. И за мен това беше непонятно. И след като разбрах всъщност как работят тези институции, разбрах, че аз също мога да бъда част от тези процеси и да участвам активно в политическия, гражданския живот на обществото ни и да подобрявам съответно нещата. Аз като архитект, човек, който цени градската среда, смятам, че мога да допринеса не само като експерт, но и като гражданин за това нещо, и това, което асоциацията ми даде в крайна сметка, са точно тези перспективи над това как работи обществото.